бе изпратен от Бога ангел Гавриил в галилейския град на име Назарет. Това от днешното евангелско четиво, Лука 1 глава 26 стих. Днес честваме големият и светъл празник Благовещение. Малко сме в църквата, но това по никой начин не намалява светостта и значимостта на този празник. И в този момент аз искам да ви предложа да погледнем към един само момент от днешното евангелско четиво. Както обикновено в Евангелието намираме неща, които имат отношение към нашите души. Много човешки души изпитват таен срам или комплекс от мястото, където са родени, или от мястото, където идват. Хора, които са родени в малки населени места или в малки, слаби и корумпирани държави, тайно се срамуват в душите си от това. В резултат на това те имат по-ниско самочувствие. Дори когато имат талант и способности, не смеят да си поставят по-големи цели. Дори могат да се създадат един комплекс за малоценност или да се чувстват изолирани. Статистически вярно е, че по-малките населени места и по-слабите държави дават по-малко възможности. Вярно е обаче и това, че съществува дискриминация спрямо хора от по-малките общности. Вярно е, че работодатели, инвестори и институции подценяват такива хора. Когато човек си мисли за такива неща, добре е да се спомни един момент от днешното евангелско четиво. В началото на днешното евангелско четиво се казва, че ангел Господен е бил изпратен при една девица в галилейския град на име Назарет. Галилея по онова време е била глуха, затънтена провинция. Галилейци са били считани за груби и недоделани хора. Галилейци са били хора, които са били изостанали в културно и в религиозно отношение. Библията нарича Галилея езическа Галилея и казва, че там народът е живеел в тъмнина и сянка. Сянка не за отмора от теготата на деня и жегата, а сянка смъртна, казва Свещеното писание. Тоест Галилея е била толкова изостанала, че за нея дори изглеждало, че няма надежда. Въпреки всички тези недостатъци обаче, ангел Господен бе изпратен в Галилея, точно там, да донесе най-добрата вест. В езическа Галилея, изостанала, корумпирана, потънала в мрак. Това идва да ни научи на вяра, че Божията благодат не зависи от мястото, от социалния статус или от човешките предразсъдъци. Бог често изпраща своята благодат там, където хората смятат дори, че няма надежда. Бог често пъти дава изход там, където хората си мислят, че всичко е загубено. Ако Бог може от камъните да направи чада Авраамови, т.е. Божии избранници, той има ли нещо, което той не може да направи от човеците, независимо от техните обстоятелства? И ако Бог може да направи от сухата земя да изникне младочка, то може ли да има нещо, което може да ограничи неговата сила и благодат? Присъединете се към мен за една кратка молитва, когато се чувстваме малки и отхвърлени. Господи Боже наш, Ти си създал човека от пръст, но си го увенчал с Твоята слава. Ти изпълваш сърцето с благодат, независимо от външните обстоятелства. Ти си избрал малкия град Витлеем като място, където да се роди Спасителят. Ти си избрал презряния град Назарет като място, където да се чуе най-благата от всички вести. Ти си избрал рибари и митари и си ги направил апостоли. Укрепи ни, ако носим в себе си някаква сянка на съмнение или на ниско самочувствие. Излей милостта си върху нас, дори когато се чувстваме незначителни и подценени. Прогони от нас всяка мисъл, която ни кара да се чувстваме малоценни. Ти, Господи, въздигаш смирените и поваляш горделивите.
Човешките предразсъдъци не могат да спрат Твоята благодат. Твоята благодат е като вода, която дава живот на безплодната земя. Изпрати, Господи, Твоят ангел и в нашите души, както някога си го изпратил в Назарет. Утвърди в душите ни вярата, че няма изоставени, няма забравени, няма ненужни. Утвърди стъпките ни, за да не се страхуваме от света. Защото Ти си Бог и на малките, и на великите, и на бедните, и на богатите измежду човеците. Никой не е твърде незначителен за Твоята грижа и никой не е твърде велик, за да не се нуждае от Теб. Затова на Тебе, Владико над всичко, въздаваме слава, чест и поклонение, сега и винаги, и во веки веков. Амин. Честит празник, благовещение. Нека да се поздравим и с многолетствие по повод празника. Благоденствено и мирно житие, здравие же и спасение, и во всем благое поспешение подай Господи на всички тук присъстващи, честващи този празник. На еднорието на Света Тройка, на всички наши близки и сродници, на онези, които са далеч по море от нас. И съхраних на много лето. Oh